И в семейство, където много хора правят стига. Стига. Няма чаши. Дай чаша, що ще играе. Нали, конвейер да работи. Сега лепете, ние правим ви материал, суровина. Сега кой ще застане да лепи още? Где си? Милчо! Где си? А обърни се, фащаш пан, хочеш да лепиш. Милчо! Всеки се учи. Моля ти се. Ще ви учи, деца. Нали, зато и сме тук, ето там участваме. И те му сбърка се. Имаме лъжици, ети материал. Ти ги разточваш и стават много големи. Те трябва ли с по-малка чаша и ти след това го разточиш? Добре, дайте по-малка чаша на Изонче. Не, тая е хубаво. Моята добре, Дебелина. Горо, присъстваш на необикновен ден, когато възрастни хора са събрали да си поиграят малко с брашно. Виж тази дебелина как е разточила. Ти гледай да пробиеш мас просто. Завърти малко, настъпаш за красай. Ето кой, господин Прес! Господин Прес, тогава на нищо няма. А къде е Коко? Къде е Калуян? Там. Браво сте. На какво да си Вие си играете на каквото искате, а ние си играем с на брашно. И аз искам. Ти кога Рита, що полазиш в първета, аз лаза ли с теб? Свърши ми място. Няма да стигнете с това. Ще стигне. Няма още две копки. Ще има само пълнишки ще има. Каква беше? Нагласите. Много. Знам, че трябваше още вода да сложиш. И още брашно. Мариче, сложи вода, за да може да се вари. Сега ще стане партията. Още е рано. Не, виж ме. Казвам, още е рано. Като направим такива 4 чини, тогава ще почнем да варим. Ти толкова можеш ли Ама да го... чакай сега, те не могат да се едат веднага. Ами то вари се една част, после другата и после си едим всичко. Ама няма, ама още е рано да ядем. Още не сме пили, не сме мезили. Ама ще прибереш и то ще стои на топло. И може и да фурна дори да го сложиш. Какво приучи? Запечатаме поредния спор на бабите. Заливаш с пресно масло и да стои във фурната, няма да пищи. Снимаме като промени държа. Ето видя ли става? Няма нещо човек, който не може. Или само не искам. Не съм само Microsoft специалист. Да. Тя какви красиви ги прави да си направи като за такова. За изложба. Гледай как ги завъртя като за световно. Да. Няма отпадъци големи, ще го замесим накрая него. Сали под масата. Маймуни, елате, излезте насам, че е много тъмно. Не, колко ще ни фана! Егати семейната идилия. Децата под масата, отгоре се правят пълмени. Не се виждате, много е тъмно. Бързо! Ужас! Не, няма да пипаш. Къде изчезнах? Ма отзад няма много място, деца. Не дейте, не. Айде да излезте оттам. Тъмън дойдох да ви снимам, вие пак се завряхте на тъмно. Давай бързо, бързо след тях. Бързо хвани ги. Хвани ги бързо, хвани ги.
Не, те снимат, трябва Трябва да има децата. детски нормално. Медицинска книга и ние. Това не е фотоапарат, Мира, аз правя клипче. Айде, бега. Снимай, Евгения. Не! Ти си види пирсинг. Харесва ли ти? Не е лошо, аз сега няма да пия. Защо? Да ти си После да работя и да пия, аз не мога. И виждай се, аз като свърша работа. Ние па не можем да работим без да пием. Аз се трябва време откача от тези магазинчета. Време, един път не се случва, да? В смисъл такъв концентрат и една 50 грам. Даме начиния да ги слагаш останалите. Абе, не. Да, не така, не трупай, те ще залепат. Мария, на брашни и премести ги в един ред. Добре. Аз не те обърнах внимание. Залепва да му се не види. Се бавим. Да, ама ние сме бързани, много бързани. То затова са и други. О, Боже, чии са тези нискови нечовешки крясъци.